Гоше, ко носиш бе? Сом. Фон. Абе, давай, то сом къде го фана бе? Значи кой ки фана? Кой то сом къде го фана бе? Кой ки? Кой ки фана сом? Едни фаща сомо и другия се три, кой ки фана? Айде, бесници! Виж го. Ред хет. Не бе. Абе, давай я така, бе. Вино, бе. Дай чиста, бе. Много ти ще това не мога да го излезе, баба писона. А писона, бе, кой това, бе? Това къде го фана бе? Давай. Къде удари това? На кое место удари? На коланата се ли удари? Това на навица. На нулата, На нулата, значи нулата. Чия се повече съм виновен избайляка, виж го, не може цялото му бъде. Снимай го, виж го българина. Карай го сега, виж, че ти го чупи да го е. Френе, това гризна окова, мана. Бе, това е муфлон, но и му дрязга рогата. Обърни към дългия, виж го. Как чупи го, И господин има цялата добре, величината. Публиката. Публика, бе, Ето. Тя е наци са два Френе, кой те хапал тук, бе? Тя е наци червено. Тук ли, бе? Тук е кой те хапал? Сом ма хапал. Сом ли, бе? Сом ма хапите го. Ето, това е девиза. Снимай автопарка снимай. Иди снимай автопарка, моля се. Тук банкетната зала е готова. Иди снимай. Поема водата. Ето, другари, тук е Румен Мацака. Говори по телефона. Застани мирно, бе. Много поздрави. Ага. Кое е после? Готов. Бакшиш, какво става, бе? Какво правя? Сома ли вързваш? Сом, бе. Ела, тук смени, ела. Ела смени. Дърпай лъженца. Его тук е нашия работен кабинет. Али, рендета, идвайте назад! Браве! Вече съм без пуката пара. Ето. Хората си клънкат и си ловят колът, бе. Колът, бе. Бакшиш, кажи. Какво фанаха? Сомче ли, матка? Сомче, бе. Я това сомче къде е. Сомче, бе. Да, бе. Сомче, да. Те има дълго лъжето, бе. Много черен този сом, бе. Какво това, бе? Какъв сом, бе? Я, бе. Това не е сом, бе. Как този сом, бе? Как този сом, бе, бе? Това ще ти пог, бе. Айде. Пусни си го, бе. Пусни. Айде, бе,